Пламен Бонев е роден в София, завършил е специалност сценография в Художествената академия, а професионалният и житейски път го е отвел в Благоевград. Преди дни в галерия Контраст в София беше открита изложба с негови живописни платна, рисувани през последните 2 години. Куратор е Иво Алексиев, а повече за събитието научаваме от Александра Гюзелева. Здравейте! Бряг безбрежност е озаглавена изложбата на Пламен Бонев в галерия Контраст. Пламен Бонев е завършил сценография и работил дълги години в Кукления театър в Благоевград. Паралелно с това твори живопис, има повече от 30 самостоятелни изложби и участие в много общи изложби. След доста дълго търсене успяхме да намерим прекрасното пространство, оптималното пространство в галерия Контраст, да подредим тази цветна, ефирна, нежно-носталгична изложба като контрапункт, като антидепресант на сивото време, което в момента ни ядосва навън. Всяка една изложба е като спирка по пътя. Човек си отдъхва и продължава. Художникът е винаги между две изложби. Не бих ги нарекал пейзаж морски. Не са типични. Има, надявам се, някаква поетика, много обобщение и една друга представа за морето от това, което е реалният пейзаж. През годините, доколко сценографията и живописта са оказвали влияние една на друга? Смятам, че си помагах. Ателието ми, в което правих и кукли, и живопис, беше над ателието на Кукления театър и непрекъснато сновене ми помагаш. Куклите ми бяха и декорите доста цветни, живописни и обратно в първите си работи имах, надявам се, не в лошия смисъл на думата, някаква театралност, някаква сцена. Така че смятам, че си помагали. Всъщност сигурен съм. Много ценно при него, освен самата палитра, както можем да видим, е композицията. Може би, идвайки от Кукления театър, той се умява да прави магии от композиции на границата между реалност и абстракция, между реално и виртуално. Успява да създаде дестилати и обобщения на толкова много усещания, толкова много преживявания, толкова много гледки в реалността, събрани в едно платно. Изложбата "Бряг безбрежност" на Пламен Бонев в галерия Контраст може да бъде разгледана до 13 февруари.